Много от съвременните здравословни проблеми започват от гръбначния стълб. Когато той страда, страдат нервите, кръвообращението и целият организъм. Но добрата новина е, че с редовни, целенасочени упражнения можем да върнем здравето си. И ще ви покажа как. Започваме с стъпалата, напред и назад. Продължаваме наляво и надясно. Минимум по 8 бройки. Продължаваме с главата. Брадичка към рамо, наляво и надясно. Повдигаме главата нагоре, връщаме назад. Липсата на физически натоварвания се отразява отрицателно. Ръцете нагоре и противоположен крак и ръка нагоре и напред. Органите се кръвоснабдяват по-малко и процесите в тях се забавят. Сега свиваме противоположен лакът и коляно. При нормално физическо натоварване междупрешлените дискове са еластични и гъвкави. При много слабо ежедневно натоварване те се сплескват и втвърдяват, а възстановителните процеси в тях се забавят. Леко повдигаме горната част и ръцете между колената. При болки страдат съответните органи, а основната причина е в гръбначния стълб. Повдигаме таза нагоре и надолу. Ако са прищипани шийните нерви, боли главата. Сега изнасяме таза настрани, наляво и надясно. Ако са притиснати нервите, малко под тях, страда зрението. Повдигаме краката и въртим колело. И сега въртим наобратно. При притискане на гръдни нерви се смущава работата на сърцето, стомаха и черния дроб. Сега накланяме наляво и надясно въртенето. Притискането на нервите по-надолу води до проблеми в дебелото черво, бъбриците и половите органи. Въртим наобратно колелото наляво и надясно, в страни. Хващаме се за колената и люлка, назад и напред. В седнало положение се придвижваме назад и напред. Влакче. Заставаме настрани. Свиваме колене и глава към коленете. Свиваме и разтягаме. Сега ръка нагоре и крак. Докосваме. Разминаваме ръка нагоре и крак нагоре и назад. Събраните крака повдигаме нагоре.
Обръщаме се на другата страна и изпълняваме същите упражнения. Ръка нагоре, крак нагоре, докосваме. Събираме глава и колена. Разминаваме крак и ръка, напред и назад. Повдигаме събрани краката нагоре. Сега заставаме на колена и ръце. Упражнение котешки гръб. Главата нагоре и надолу. Гръбнака нагоре и надолу. Упражнение кучешка опашка. Главата настрани и краката изнасяме настрани. Изнасяме ръката нагоре. Главата следва. Промушваме ръката. Едната и другата. Мечешки лапи. Изнасяме настрани постепенно. Заставаме на лакти. Отново котешки гръб. Нагоре и надолу. Упражнение мечешки лапи. Отново вляво и дясно на лакти. Изправяме се на колена и бавно надолу и нагоре. За да бъдеш здрав и щастлив, опитай и ти можеш.